Здравейте отново от 9 часа и 6 минути. Това е Добро утро, Европа по Евронюс България. За музика ще говорим в следващите минути. Макар и дистанционно, мой гост ще бъде световно известната пианистка Мария Мартинова, която включваме сега от Варна. Здравейте, добро утро, чуваме ли се? Чуваме се, добро утро. Здравейте. Надявам се така да остане добра връзката до края. Предстои ви концерт, голям спектакъл, музикално, поетичен. Нощ и ден след Брюксел и Париж идвате и в София. Разкажете малко повече. Малко повече, зависи колко време имам. Ще се опитам всичко да ви разкажа. Всъщност тази програма, тя е базирана на музиката от последния ми албум, който излезе ноември месец, който също се казва Нощ и ден, New Year Jour. И музиката е Дебюси, Равел и съвременни швейцарски композитор Грегорио Занон, но както предполагам, че вие вече знаете, Дебюси и Равел, които са импресионисти, те са били директно вдъхновени от поезията на символистите. И за мен беше нещо абсолютно очевидно, да, даже бих казала очевадно, тази програма да бъде представена с поеми от дадени символисти. Бодлер, Верлен, в програмата има Нощния Гаспар на Равел, който, това е един цикъл от три пиеси, който е написан след като Равел е черпал вдъхновение от Нощния Гаспар на Алоизиус Бертран. И така, това е в резюме това, което ще представя на 30 септември в Зала България в колаборация с българския актьор и музикант Владимир Михайлов. И аз много се радвам за това предстоящо събитие, че за мен като артист да работя с такъв творец. Така е, той е изключителен, изключително талантлив в много области. Как точно с него ще бъдете на сцената? Как точно с него? Беше ми... имате предвид как... Да, как се намерихте? Да. Как се намерихме? Намерихме се покрай организаторите на Нощта на театрите, които ми партнират в това събитие. Те много ми го препоръчаха, много ми говориха за него, след което аз, признавам се, между другото, не познавах много добре работата му. И така както аз реших да подходя, това обикновено, както аз подхожда на мен, е много важна енергия, която се излъчва от даден човек, с който ще работя. И просто седнах да гледам интервюта с Владимир Михайлов, защото исках просто да усетя, наистина да усетя човека, мисленето. И много ми хареса като излъчване, много ми хареса като мислене. Освен това, не само, че той е актьор, той е и музикант. За мен това е много важен елемент, защото тук не става въпрос само аз да си свиря пиесите, пък той да си изрецитира поемите. Тук тече един, в тази програма, един диалог. И така както се използва времето, тишината, това е нещо много важно. И Владимир Михайлов, бидейки музикант, бях убедена, че той ще усети тези тънкости, които са фундаментално важни, даже бих казала решаващи в това как се случва това, което ще се случи на сцената. Кажете още малко повече за самия репертуар, за всичко, в което ще потопите публиката, защото обещавате загадъчно и енигматично пилигримство към дълбините на човешката душа. Много поетично звучи. Да, и това е точно така. Това е точно така. Първо, избора на пиесите, които са включени в тази програма. Сега, възможно аз леко да се поколебая по простата причина, че аз работя с тази музика и с техните заглавия на други езици. Така че трябва да се концентрирам, за да ви преведа заглавията добре и точно на български. Програмата ще започне с Дебюси, с прелюто Дебюси, който се нарича и луната се спуска над развелините на храма. Значи влизаме веднага в една много мистична атмосфера, след което, разбира се, имаме поема. Аз мисля, че не бих искала да ви разкажа всичко. Разбира се, няма как. Поема, няма как. Аз бих искала публиката да бъде някак си неподготвена. Аз мисля, че, като казва неподготвена, да е в очакване на нещо. Аз мисля, че представенето на този проект, мисля, че достатъчно говори и намеква на атмосферата и на тази вселена, която за мен това е, тази програма е една вселена, нацелена с видения. Тя е много, има нещо много сън в нея.
Това е, бих казала, един по-абстрактен начин да я представя. Но тази програма, тя е всъщност свързана с моето завръщане към солово концертиране. Аз много години наред бях изцяло посветена на камерната музика и за мен тази програма има едно много силно символично значение. За това също така има едно скрито послание и в представенето, и в самия проект, и в самата програма. Това завръщане към храма, защото моето завръщане към соловото музициране беше вид завръщане към моя собствен храм. Тъй като вие сте били в цял свят, по сцените в цял свят, живели сте и в Нью-Йорк, и в Лондон, сега сте в Брюксел, сте се установили. С какво е по-различна публиката в България? Притеснявате ли се допълнително за това, че се видите тук пред родна публика? Не мога да кажа, че се притеснявам, но по-скоро се вълнувам. Аз винаги много се вълнувам, когато се завръщам за свиране в България. И не само за свиране. По принцип се вълнувам, когато се завръщам в България. Не мога да ви кажа с какво е по-различна публиката, защото аз си идвам в България много рядко. Тоест, аз нямам този вид наблюдения, за да ви кажа с какво е по-различна публиката в България от тази извън България. Мога да предположа обаче, като виждам какво се предлага на тази публика. Сега, дали тази публика е наложила от своя страна даден вид, бих казала в кавички ще си позволя, т.е. с леко скрита, много казвам, значи не е толкова скрита ирония, свой вкус и продукти, които иска да получи чисто на сцена, било то музикално или по други начини, или просто тук хората, които движат чисто артистично нещата, смятат, че по този начин те ще привлекат повече публика, когато се предлагат нещата, които са по-лесно смилаеми. Не знам, аз мога само да предполагам. Но се отклоних. Вие ме попитахте с какво е по-различна за публиката. Да, за публиката. И имаше друг подвъпрос, който аз забравих, извинявам. Тъй като сте били навсякъде по света, с какво тази публика е по-различна и вълнувате ли се повече, отколкото ако трябва да излезете на сцената в Нью-Йорк, например? О, да. Това е нещо много важно, казах. Разбира се, че се вълнувам. Вижте, за мен е всяко завръщане в България, когато то е свързано с свирене, свързано също по някакъв начин с даден вид доказване. Какво имам предвид? Аз съм учила с много големи музиканти, но за мен, например, мнението на моята преподавателка, българска преподавателка, любимата ми Мария Гинева, която ето искам да спомена отново това име Мария Гинева, невероятна велика преподавателка, остава, бих казала, най-важното и най-ценното за мен. Значи едно завръщане в България, какво означава за мен, че аз се завръщам към нещо, което аз ценя много. Това е естествено свързано с моето образование в България, когато растях като дете, като юноша, като музикант. И за мене, може би погрешно, може би това не съответства на реалността в момента, но аз живея с тези спомени и с това уважение и с тази нужда да покажа пред хората, които ценят тук, какво постигам и то благодарение на това, което съм научила от тях. Виждате ли, усещате ли България променена, когато се връщате всеки следващ път? Да, много променена в изключително негативна посока. Да, определено, без никакво съмнение. Го виждам това нещо и даже бих казала, че е фрапиращо за мен. Какво имате предвид? Какво имам предвид? Аз усещам една... Не само, че усещам, аз виждам една регресия, едно завръщане назад. Едно, как да кажа... Трябва много да внимавам как ще го кажа чисто адекватно, за да не бъде това, което бих искала да кажа, неправилно разбрано. Това, което ми прави впечатление, когато се оглеждам около себе си, една запуснатост, една липса на себеуважение, една липса на уважение към другия, една липса на естетика. Тук не говорим за... Като кажа естетика, имам нещо конкретно в предвид. Аз мисля, че е много важно, така по някакъв начин ще направя и паралел с Брюксел. Брюксел е бил един, той е един много красив град, но той е изключително неглижиран град.
и той идеално символизира състоянието, в което Европа се намира. По този начин ще направя един паралел с това, което виждам в България. Мисля, че България е толкова неглижирана от тези, които би трябвало да се грижат за нея и за народа си. И мисля, че това се вижда по улиците и навсякъде и в хората. И това искам да ви кажа, че много дълбоко ме надържава. Много дълбоко. Пожелавам ви повече радост, по-малко тъга. Мария Мартинова, световно известната пианистка, за предстоящия концерт. Благодаря много за това участие.